Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще говорим за климата и бедствията, които все по-често ни застигат. Ще има ли скоро решение? Коментар след малко. Продължават и проблемите с доставките на ваксини в Европа. Надига се недоволство от мерките срещу вируса. Ще разберете защо. Първо обаче вижте новините от деня накратко, събрани от Мартин Гицов. Евросъюзът ще следи износа за трети държави на ваксини срещу COVID-19, произведени в общността. Новият механизъм ще бъде въведен след като AstraZeneca съобщи, че ще съкрати доставките за Евросъюза заради производствени проблеми. По-малки количества за Съюза достава и Pfizer-BioNTech, което нарушава вакцинационната програма на 27-те. Компаниите, които произвеждат ваксини в Евросъюза, ще трябва предварително да информират Брюксел дали планират износ в трети страни, обяви комисарят по здравеопазването Стела Кириакидес. Няма да спрем, докато не осигурим необходимите количества за Евросъюза, казаха днес от Еврокомисията. Брюксел отхвърли съмненията, че първите количества от AstraZeneca, произведени в заводи в Нидерландия и Германия, вероятно са били изнесени за Великобритания, която вече е трета държава за Европейския съюз. Италианският премиер Джузепе Конте връчи оставката си на президента Серджо Матарела. Така може да започнат официални консултации за излизане от политическата криза. Държавният глава ще започне срещи с партийните лидери в сряда след обяд. Конте остава служебен премиер до завършване на разговорите. Той загуби абсолютно мнозинство в Сената миналата седмица след оттегляне на по-малкия коалиционен партньор начало с бившия премиер Матео Ренци. Причината е разногласия по действията на правителството за справяне с пандемията от коронавирус и последвалата икономическа рецесия. Хиляди индийски фермери пометоха полицейските заграждения и влязоха със сила в историческия комплекс Червена крепост в центъра на Делхи. Съобщава се за поне един загинал демонстрант. Гневът е срещу земеделските реформи. Според правителството те ще либерализират сектора. Фермерите обаче виждат само загуба на приходи. До размирици се стигна след като протестните шествия излязоха от договорените маршрути. Проявите са прелюдия към огромен митинг, който трябва да съвпадне с Деня на Републиката. Фермерските протести за отмяна на закона започнаха през ноември. Миналата седмица недоволните отхвърлиха предложение за отлагане на промените. В Европа гняв предизвиква най-вече COVID-епидемията. В нови градове в Нидерландия избухнаха безредици заради ограничителните мерки срещу вируса. За трета поредна нощ демонстранти влязоха в сблъсъци с полицията в Ротердам, Хага и Амстердам. Протестите са на път да се пренесат и в съседна Белгия, където в социалните мрежи вече има призиви за организиране на бунтове. Темата следи нашият кореспондент в Брюксел Десислава Апостолова. Повече от 180 души бяха арестувани с нощи след третата вечер на безредици в Нидерландия. Тези бунтове не са протести срещу мерките, а криминални прояви на насилие, каза днес премиерът в оставка Марк Рюте. Властите нямат намерение да отменят въведения вечерен час. Няма да капитулираме пред няколко идиоти, коментира министърът на финансите. Политици и кметове в страната подкрепят полицията за употребата на водни оръдия и сълзотворен газ срещу хората, които предизвикват безредици и палежи. Мои приятели, които живеят в центъра на града, споделят, виждат видеоклипове на запалени коли, разграбени магазини. Преди 2-3 седмици всички критикувахме американците за случващото се във Вашингтон. Това, което става тук, е трудно за разбиране. Междувременно в съседна Белгия кметове алармират, че в социалните мрежи има призиви за организирането на подобни безредици в събота. Става въпрос за няколко общини, които се намират в близост до нидерландската граница. Властите се опитват да разберат кой стои зад тези призиви. В Белгия от утре влиза в сила забрана за неналожителни пътувания зад граница. Конференция на високо ниво по проблемите на променящия се климат започна вчера онлайн. Участват световни лидери, сред тях френският президент Макрон, германският канцлер Меркел и британският премиер Джонсън, както и новият представител на американския президент по тази тема Джон Кери. Какви резултати да очакваме? На скайп линията сега е Юлиан Попов, бивш министър на околната среда и водите. Добър ден! В съобщенията за конференцията прочетох, че тя е фокусирана върху последиците от промените в климата, а не върху мерките срещу тях. Това какво означава, да ни го разтълкувате?
От самото начало на развитието на климатичните политики, те се делят най-общо на две категории. Едната е политики и мерки за смекчаване на промените в климата, а другата е мерки за адаптация. Те вървят ръка за ръка. Мерките за адаптация обикновено са сведени до мерки, които намаляват въздействието на покачване на равнището на океаните, наводнения, екстремни дъждове или много високи внезапни температури, не средната температура, а горещите вълни и други подобни явления. Дали да очакваме от този форум да зададе някакъв нов курс по отношение на справянето с всички тези сериозни промени, и от които страдаме всички, дори в България непрекъснато виждаме екстремни промени във времето, необичайни температури през зимата, през лятото и така нататък? Не очаквам някаква нова посока, тъй като, както казах, адаптационните промени от самото начало на климатичните политики са неотменна част от антиклиматичната дейност. Това, което може би сега е по-особено, е кризата от пандемията, тъй като адаптационните мерки са много трудоемки. Например, изграждане на диги или на други съоръжения срещу наводнения. Или това, което ние наричаме саниране на сградите. Това също е адаптационна мярка към големи горещини. Всичко това са мерки, които изискват много труд. И сега в момента една от линиите за възстановяване от икономическата криза следствие на пандемията е именно държавните разходи, които би трябвало да се увеличат. Това е едната теория. И тези държавни разходи обикновено най-разумно отиват в инфраструктура, така че има такава връзка между двете неща. Можете ли да дадете някакви конкретни примери? Например, в България за каква инфраструктура говорим? Какво е проявлението на тези мерки тук при нас? България има собствена стратегия за климатична адаптация. Това е изискване на Европейската комисия. Сега, дали тези стратегии се реализират на практика, е отделен въпрос. Едно от нещата, които България трябва да направи, разбира се, да си приведе цялото управление на водите в нормално състояние. През 2012 година една стратегия на Министерството на околната среда Околната среда и водите направи оценка, че България има нужда от 43 милиарда лева, за да може водната система да бъде приведена в съответствие с европейските стандарти. В същото време трябва да се инвестира много в различни средства и различни системи срещу очаквани по-големи наводнения. Също цялата адаптация на градовете към горещите вълни, от които си страдаме винаги през лятото, но те се очаква да стават все по-силни и по-силни. Това означава залесяване в градовете, това означава градско земеделие, например, и много-много други мерки. Цялата дейност е изключително обхватна и тя трябва да се действа. Сега в плана за развитие и устойчивост има едно перо за системите за развитие на системата за напояване и също развитието на дигитално земеделие. Дигиталното земеделие също може да се смята за адаптационна мярка, защото това е земеделие, което е по-прецизно, т.е. използва вода по един по-прецизен и по-нехарчещ начин. Така че адаптационните мерки са много-много широк спектър на дейност. Всичко това звучи много добре, но някои от тези мерки са доста далеко от нас. Кажете, понеже винаги един конкретен пример помага по-добре за разбирането на възможностите, кои европейски страни са всъщност отличници в тези мерки? Можете ли да ни разкажете за това? Безспорен отличник е Нидерландия, и то не заради климатичните промени, а от край време, тъй като Нидерландия е
на практика в голяма част е под морското равнище и борбата с морето е именно такава адаптационна мярка, която не е непременно свързана с промените в климата. Но 1953 година известното наводнение от Северно море, когато Северно море се огромни вълни се появяват и наводняват Белгия, Холандия и Великобритания, загиват 2500 души от едно наводнение. 2500 души. От тогава мерките в Холандия за изграждане на диги, за предпазване от подобни наводнения са огромни. Подобни мерки се взимат в Великобритания, т.е. местата, където има ниски земи, които са много уязвими на морското въздействие и на наводнения, обикновено са доста напреднали. Не бих казал, че в България това в момента се движи много. Разбира се, по течението на река Дунав имаме диги и те предпазват Северна България от наводнения. А какво можем да очакваме от новата администрация в Съединените щати по отношение на световните политики за климата? Виждаме една много рязка промяна на курса в сравнение с администрацията на Тръмп. Това е рязка промяна, която от една страна ще доведе до по-голямо финансиране, включително финансиране на страните от третия свят, които са най-силно засегнати от климатичните промени. Също федералната политика за климата и за енергетиката ще се промени и големи федерални инвестиции ще се насочат. В същото време трябва да си даваме сметка, че управлението на Тръмп нищо не направи за промяна на курса на енергетиката на Съединените щати. Тя си върви в една посока, възобновяеми енергийни източници, малко повече газ и високотехнологично развитие. Така че в национален смисъл нищо няма да се промени. В глобален смисъл Байдън ще поеме ангажимент също за така наречената климатична неутралност до 2050 година. Това, което ние наричаме зелена сделка. И по този начин около 2/3 от световната икономика ще поеме ангажимент за климатична неутралност за 2050 и 2060 година. Преведено на прост език, това означава много-много усилено преобразуване на технологиите, на енергийните системи и на индустрията в целия свят. Споменахте зелената сделка. Доколко има истинско съгласие в Европа за нея? Какви са очакванията ви за това тя да се договори и да стане факт? Зелената сделка е стратегическа рамка, която стратегическа рамка съдържа около 10-12 различни други документи, стратегии за храните, за енергетиката, за биоразнообразието, за селскостопанство и така нататък. Всички тези стратегии през тази година ще се договорят конкретно, но основното нещо на зелената сделка, това е целта от 55% намаляване на емисиите, тя е договорена. Тя е приета, България е приета, всички други страни я приеха. И другата цел е климатичната неутралност, или т.е. въглеродната неутралност до 2050-та, тя също е приета. Т.е. тези две основни цели са приети, сега остава да се изработят конкретните ангажименти и да се определи също кое точно е зелено и кое не е зелено, защото това никак не е прост въпрос. И това е предмет на така наречената таксономия. Това е един дълъг списък в европейски, в който ще се каже газ зелен ли е, не е ли зелен, какъв газ е зелен, водород е зелен и така нататък. Така че това предстои да се случи тази година. И другото нещо, други две неща, които са много важни за зелената сделка, е въвеждането на така наречения на популярен език въглероден данък, който да облага стоки, влизащи в Европейския съюз заради тяхната висок въглероден отпечатък. И другото е Европейския закон за климата, който е много важен, за да създаде предвидима среда за инвестиции. Великобритания има такъв закон от 12 години. Великобритания е пример за това как зелената сделка работи вече 12 години. И именно този закон за климата е създал предвидимата среда за инвестициите, затова нещата върват добре.
И накрая да ви попитам, очевидно е, че забавянето на световната икономика, което COVID-епидемията породи, намали до някъде вредните емисии. Ще има ли това траен ефект въобще? Как очаквате да се развие този проблем? Аз по принцип смятам, че като се изключи трагичната страна на COVID, COVID в един средносрочен план ще се отрази много добре на световната икономика, много позитивно, включително и на емисиите, тъй като ние си дадохме сметка, че много голяма част от това, което правим, не е необходимо. Например, 90% от бизнес пътуването не е необходимо. Голяма част от хората не биха искали да се върнат в офисите си, искат да работят по 2-3 дена в офис и по 2-3 дена от къщи. Технологиите се развиха, всички вече работим и извършваме съвсем официални дейности, включително заседания на парламенти, на управителни съвети и така нататък от разстояние. Така че тези промени ще останат, те няма да се върнат назад и те ще имат трайно отражение върху икономиката, върху пилеенето на ресурси, пилеенето на време, пилеенето на горива. Така че това ще се отрази. Други неща ще се върнат обратно към това, което беше. Например, пътуването до морето и да караме ски и така нататък, ще се останат пред себе. Аз ви благодаря. Добър финал на нашия разговор. Довиждане. Благодаря. Съединените щати и демократите в Сената внесоха резолюцията по импичмент на Доналд Тръмп за подбуждане към метеж. Процедурата ще се състои на 8 февруари. Защитата настоя за отсрочка, за да се подготви. Гласовете на 17 сенатори-републиканци са необходими, за да бъде прието решението. Трудно е да се прогнозира дали разногласията в партията ще доведат чак до там. Още повече, че Доналд Тръмп продължава да има много верни последователи. Вижте една моментна снимка на настроенията в Тексас в репортаж на BBC, заснет скоро, след като новият президент Байден пое управлението. Доналд Тръмп загуби изборите, но хората, които гласуваха за него, повече от 70 милиона души, са част от американското общество. И ако президентът Джо Байден наистина иска да излекува раните от политическото разделение, той трябва да намери път към тях и начин да успокои тревогите им. Кореспондентът на BBC в Северна Америка, Али Макбул, посети Тексас, за да се срещне с хората, които още се кълнат във вярност на Доналд Тръмп, както и хората, които искат промени. Водачът на паравоенна група Ерик Брадън казва, че никога няма да приеме Байден за свой президент. Днес ние сме тук в столицата на Тексас, Остин, по много причини и нито една не е радостна. Кореспондентът на BBC посещава Брадън в дома му в Тексас. Дали сме отчаяни? Да, сър, така е. Ние сме отчаяни. Америка е отчаяна. Ние сме на една крачка от пълно разединение. Питате какво разединение? В моите очи, щатът Тексас и други като нас имат пълното законно право да се отцепят от Съединените щати. Джей Гутиерес ръководи протест на хора с леви убеждения в Остин, щата Тексас. Да ви е ясно, ще има хаос. По някакъв начин тези хора ще се надигнат, ще възстанат. И ние, които искаме справедливостта да възтържествува, и ние ще се вдигнем. Противоречията ще се задълбочат. Не виждам на този етап как Байден ще успее да внесе мир тук. Докато демонстрират оръжията си пред репортера на BBC, привържениците на Тръмп подпалват купа сено. Добра метафора за обществените настроения в Тексас днес. Завършваме сега с красива картина от небето над Аляска, където камери на Американската национална метеорологична служба уловиха северното сияние. Небесното шоу е наблюдавано в района на столицата на щата, град Джуно, който се намира на 60 км от границата с Канада. Така аз ви желая повече красота. Бъдете здрави и гледайте БНТ. След малко започва България в 60 минути, където ще научите всичко важно за снежната обстановка у нас. Довиждане!